като вика, тя вика, ще вземеш, вика, днес 350 лева и ако можете да и тя вика, няма взема, вика 350, ще взема, вика 300. И тя вика, що вика, да не са те губили. И тя вика, да бе, вика, там дето вика не бях изчистила. То вика, аз вика бях изчистила, ама те вика го замърсиха, вика, после клиенти. Вика. А пълна ми вика, че не си ми изчистила, вика, би казала. Зависи от... И наложила, и представяш си на такива, на толкова ниски заплати, какви големи глоби, нали, налагат. От 50 лева глоба. Някакви вътрешни, такива измишлотини, както на Нели мъже, дет работеше в тази погребалната агенция, остава вратата отворена, работил, така малко отворена е тъй, нали, нещо не е прилепнала, 10 лева, нали, глава. Закъснял си, нали, да дойдеш на еди каква си точка, 10 лева глава. И накрая вика, като уж вика, трябва да вземе 500 лева, вика, заплата, той взима 400. Он като му каже, този ден 10 лева, този 10, тупа, айде. Вика, свърнал съм ти, вика, по телефона не си ми дигнал до третия път, 10 лева, вика глава. Ама и ти остави ми, той сега са на хака на някаква фирма, дето няма парал на погребална агенция. Той напуснал там. И те да знам, що в този сектор се набиват. Но и отиде в конкуренцията им. Те обаче те нямат клиенти. И оня, даже докато беше в предизвестие един месец, го викаше и той си беше взел и отпуските, и он го викал да му прави там разни работи, и